Здравейте! Казвам се Светослава Цветкова. Тук съм, за да ви представя новия брой на приложението Русия и България, излизащ на 26 септември. Ето какво подготвихме за вас този път. В Татарстан се строи нов град, който се планира да стане нещо като Силиконовата долина. Градът е обособен иновационен център, който ще стане място за концентрация на специалисти и компании, работещи в сферата на информационни технологии. В бъдеще тук ще живеят, учат и работят над 50 000 души. Малко пътешествия. Езерата в Руската федерация наброяват повече от 2 милиона. Ще ви разкажем за забележителностите, които можете да посетите само ако преодолеете водното препятствие. От статията ще научите може ли да се построи църква без нито един гвоздей, какви тайни крие архипелагът Слувки, къде в света растат най-много лотоси и много други интересни неща. Също така в новия брой ще намерите материали по следните теми. Как японски специалисти ще променят Москва? Какви изменения се случат в информационното пространство и защо Русия не трябва да бъде изтривана от винената карта на света? За всичко това четете подробно в новия брой на приложението Русия и България на 26 септември.